Що е зад мен? Кара ви тега прво то прави. Ето кърче. Тръгай стоп, тръгай бе. Не бързай вече. Дена, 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 дена. Страх. Ибале, бам. Дукале. Човек отзад е! Чакай! Павле! Спри! Няма да ми топката! Отваряй! Пантера, нареждай! Излезай! Излезай! Горе, стена, горе, стена! Аре, излизай! Скарай, скарай, скарай! Георгия, ма това там трябва да си ти, моето момче! Стойте на места! Ева аз там кърче. Георги, бяваш в едно темпо, моето момче! Слежам, че ще изписам още днес. Браво, Павка, айде, давай, говори! Ah!
Шуме! Я вкарам между тебе и хава. Ти му даш, пиши, паш го, ти трябва да се отвъртиш трябва, не те отвъртиш. Какво пасаш? Сега обратно, сега ти му бягаш на мен. Тръгвай, тръгвай. Стан, бе! Койло! Пак, пусни! Да, добре. Да, добре.
2-0. 2-0. 2-0. Кидо, погледи му отвори. Да, къде вече ми казал? Дай! Пасте! Горете вътре! Поздрав!
Да. Yeah.
Ja, stupiraj!
Добре, дай. Не звари ни Ну, чем-то, чем-то.
Абе, пътъци ли там устри, че го крега? Значи, извиняйте, тъпо сега си звънафтирам пред това. На времето има такова много работа, да се чуди къде това. Значи, извиняй се, ама там, не може ли да окараме отстрани отдолу? Може ли да ви не разпадаме? Точно на забавите от рукове. Значи, като цяло сме на километър. Значи, да... Дай, дай, прав ставри, прав ставри! Да ставиш ми хвали. Давай! Отдясно, на спустъпи хвали. Да, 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 да
Господин Карчев, тегнете оборотите. Ето, Лабрев! Тръбе, Лабрев, топката! Тръбе, стопката! Лишко, лишко! Отпаляй там! Тас, браво! Още! Още! Тас, Нена! Нена, по-жи от теста на лице! Пикой! Айде, Алекс! Thank you.
Не, бе. А у нас Убеден. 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 Убе